Здравейте, приятели! Тук сме отново от Гражданска инициатива за обществен и релсов транспорт. Днес е 2 май. Вчера в интервю във вестник Труд главният архитект на София Петър Диков отново повтори своята мантра от вече повече от една година, която я коментира, че трамвай нямало да се строи през Борисовата градина, т.е. трасето на трамвай 18 няма да се измества през Борисовата градина, преди пак да се чуе мнението на гражданите и след като те не желаели, нямало да се строи. Днес ще ви покажем всъщност какво се случва тук. Тук сме на гара Пионер. Ето го зданието, можете да видите. Тук е съборената тоалетна стара на гарата. Виждате дърветата, които са маркирани за изсичане. Това е мястото, където главният архитект иска да премине новото трасе на трамвай 18. Както знаете, ние непрекъснато го повтаряме, но и главният архитект същото го прави. Ние не сме против трамваите по принцип, а сме против това конкретно трасе, защото смятаме, че има по-добра, по-евтина и по-екологична и по-малко засягаща Борисовата градина алтернатива, която е запазване на трасето по булевард Драган Цанков, покрай парк Хотел Москва и преминаването, стигане до кръстовището на Геме Димитров и улица Драган Цанков. Това е накратко. Сега ще тръгнем, защото се оказва, че са влезли фадроми и навътре в гората, а се оказва, че и са поставени бордюри вече по Симеоновско шосе, отделящи трасето на трамвая. Ще стигнем и до там. Ето сега да видите, това е извършено на 14 април. Аз не знам как по друг начин мога да го нарека, освен строителни работи, тъй като вече започва събарянето на обекти около гара Пионер. Виждате, тук са извадени различни бордюри. На практика, точно тук, където съм аз в момента, се предвижда да мине трамвая с ето този вагон, останал от околовръстната ЖП линия. Някъде точно тук трябва да мине трамвайното трасе. Виждате ги тези боядисани в червено дъбове, които и гражданите на изгрев и Дианабад бяха коментирали, бяха броили. Не се знае каква част от тези дървета са преброени от Столична община. Иначе, ето тук може да се види, че е влязла фадромата и е съборила няколко, какви да ги наречем, както общината ги нарича саморасляци, дървета. Ето виждате тук. Много ясно се вижда. Или самонастанили се, което е другия много любим наш термин. Самонастанило се дърво. Значи това означава, че в Странджа всички дървета са се самонастанили. Ето тук може да видите, съборени са вече 4 или 5 дървета, като това е с диаметър със сигурност по-голям от 10 см. Ето тук се вижда още такива дървета, които са съборени от влязла тук фадрома. Припомням на зрителите, ето вижда се и натам за какво става въпрос. Цялото дърво на практика е съборено. Тук са може би около 7 или 8 малки дървета, които са били бутнати в тази част. Припомням нашето искане от протеста ни на 9 април
за отстраняването на главния архитект на София Петър Диков заради извършване на незаконни действия, заради несъобразяване с мнението на гражданите и заради липсата на алтернативни решения на един подобен проект. Това, разбира се, него не го трогна много, но пък ние ще продължим с тази битка и ще направим всичко, каквото е по силите ни, за да завърши с успешен край, защото това, което се случва в нашия град, според много хора, не само според нас, премина абсолютно всички граници на търпението на гражданите. Сега вървим в посока Симеоновско шосе, като тук малко се отстранихме, защото е кално от трамвайното трасе, което иначе се предвижда да премине ето тук, точно където вече се вижда слънцето в гората. Там има една голяма бабуна, която стои върху старото, така наречена улица, а на всички карти се вижда, че всъщност това е алея от парка, която е била засипана с пръст. Така, и ето ни отново вече в просеката, така наречена. Ето го едно от първите дървета, които са отбелязани. И от тук вече тръгваме. Видяхме на практика на идване насам, че са влезнали с някаква тежка механизация, най-вероятно тук. Ето тук се вижда как е преминал някакъв камион или някакво друго превозно средство. От тук мисля, че виждате всички много ясно. Ето тези следи, които са от някакъв това превозно средство. Тук се вижда, надявам се, смачканата трева и стигаме до ето това място, което ясно показва, че е извършена някаква работа, натрупана пръст. И тук се виждат, надявам се, на екрана следите от булдозера. Може би такова нещо е минало. Ето тук, където съм, мисля, че също ясно се вижда как е изровено и едно самонастанило се младо дърво е съборено. Ето тук може да се види откъде е минал също очевидно този булдозер. Ето тук са отново смачкани от неговите гуми различни храсти, малини, капини. И ето тук отново се вижда, че е влизал. Въпросът ни е какво всъщност са искали да направят с това общинарите, с това действие. Дали да ни изплашат, дали да изпробват реакцията на гражданите, или пък нещо друго. Може би да разберат има ли шахти този район и така нататък. Ето тук се виждат много ясно тези дървета, които се предвижда да се отсекат. Това ви го бяхме показвали и миналата година. Отново обаче все пак ще ви го припомним. И продължаваме към Симеоновско шосе, което се вижда в далечината. Виждате това дърво, другите от другата страна.
Мисля, че се вижда на екрана ви ето тази следа, ето тук от другата също за какво става въпрос. Откъде е минал този булдозер или трактор. Тук се виждат също от двете страни следите. Друго в тази част като цяло не е извършвано, като някакви изкопни работи. Това пространство е останало от предишно такова минаване, като тук в тази част преминава топлофикационния колектор и може би имало и някакви монтажни работи на него, но ето тук, където съм аз в момента, това трасе 7 метра в едната страна, даже и повече, се предвижда да се премахне, както и главният архитект настояваше топлофикация да премахне тези самораслеци от нейния топлопровод. За радост от Топлофикация София казаха, че те не са длъжни да премахват тези дървета. Единствено те си знаят шахтите точно къде са. Единствено около шахтите биха ги премахнали, и то само ако има необходимост от това, на което главният архитект никак не реагира много, не беше особено щастлив, но това е положението. Може би все пак има хора, които мислят като нас и в тези институции. Ето тук някакви остатъци, които са натрупани, и тук вече излизаме на Симеоновско шосе.